Госпожи и господа, нека посрещнем подобаващо първия специален гост на Перинфолк тази вечер. Теодора! Либе, ли, либе, неверено, защо ме либе излага? Защо ме либе излага? И аз да живея мотага. Ей, либе, либе, сакано, ти си ми сладка отрова. Ей, либе, либе, неверено, ти ке ми свърши живота. Огромно е удоволствието на 31-то издание да посрещна и да кажа добре дошла от дома на голямата обичаната Теодора. Теди, здравей! Драго ми е да те видя след толкова много години. Няма да си говорим за години, няма да връщаме лентата назад. Просто ще се насладим на момента, че тази вечер ти отново се завърна от дома на сцената на Перинфолк и изгря с твоите прекрасни песни. Здравей! Здравей, много благодаря за хубавите думи. Много ми е приятно да бъда отново на сцената, на тази прекрасна сцена на Перинфолк. Липсваше ми тази сцена. Какво помниш от последния път? Последния път изнесох много хубав рецитал. Бях много подготвена, репетирах страшно много време. Бяхме заедно с ансамбъл Чинари. И беше много вълнуващо и много красиво. Изпях едни от най-хубавите си странчески песни. Микс беше рецитала, както и част от моите красиви македонски песни. Променила ли се публиката ти? Как я усети тази вечер като аплодисменти, като енергия? Публиката е страхотна, същата е. Страхотна публика, страхотен Сандански. Благодаря ви много от цялото ми сърце за топлото посрещане, за всички аплодисменти и за всички усмивки, които видях. Специално беше появяването ти тази вечер, включително и репертуара, който представи, защото едно птиченце ми каза, че и песните са на големия, обичания основоположник на фестивала Никола Ваклино. Да, точно така. И трите ми песни, Либеле, Момай Славе и Българка, са на големия Никола Ваклино. Всъщност той е един от основателите на Перинфолк и за мен е просто голяма чест да изпея тези прекрасни негови песни. Той ги направи специално за мен. Знаеш, че съдбата среща правилните хора на правилното място. Вие как се запознахте с него? Какво ти каза той след като те видя отново в България? Всъщност, той много се зарадва и как да ти кажа, зарадва се, че ще изпея неговите песни. Аз се зарадах още повече. Всъщност, аз си ги поръчах той да ми ги направи. Той ги направи специално за мен. И най-хубавото място, където мога да представя тези красиви песни от големия Никола Ваклинов, е точно тук на сцената на Перинфолк. Те заслужават точно това място, тук да бъдат представени. Добре, и няколко думи за въпросните песни. Как се казват? Песните се казват Либеле, тя вече има видеоклип, позната е на публиката. Момай Славе, на нея също съм заснела видеоклип, много скоро ще може да го видят по нашите си телевизия, FanTV, FanFolk. Както и последната песен се казва Българка, тя е последната песен, която записах всъщност, най-новата ми песен. Към нея нямам все още видеоклип, но пък ще имам страхотен лайф от изпълнението ми тук на Перинфолк. Добре, за финал на нашия разговор, твоето послание след толкова много години и образното твое завръщане у дома тук на сцената в град Сандански, какво искаш да кажеш на всички твои почитатели, на хората от цяла България, които те гледаха пред малките екрани и празнуваха и се радваха, че отново си тук? Много им благодаря за вниманието, за уважението, за това, че се радва, че отново съм на тази сцена. Аз наистина се радвам от сърце. Пея за всички от сърце, от душа. Аз съм завършила музикално училище с народна музика. Закърмена съм с народната музика. И всъщност тя е първата в моето сърце. Поздравявам всички с красивите ми народни песни. Много съм направила, подготвила съм цял албум. Той ще бъде микс от странчански песни, македонски песни и тракийски песни. Така че много скоро, преди края на тази година 2023, той ще бъде представен за всички мои почитатели, които харесват как изпълнявам народна музика и самата мен. Предлагам ти тук пред камерата на FanFolk TV да се обещаем, че днес официално се видяхме с теб пред камерата на FanFolk TV. Това да не ни бъде последната среща и те първа да предстоят много такива хубави моменти, в които да се говорим за български фолклор. Да, обещавам. С удоволствие, наистина. С удоволствие от цялото ми сърце. Но се полах южен от пирина. Аромат на здравец и чинар. Погледът ми нежен е куприна.
той има над 1000 песни от различни фолклорни области в репертуара си. Той е наричан царят на македонската песен. Той е Иван Дяков. Песета е за мене, лек за душата. Кога ми е най-тежко, ке си запея со другарите. Воладна мејана, сите ке запееме песна мераклиска со другарите. Воладна мејана, сите ке запееме песна мераклиска. Благодаря ви, благодаря ви, приятели. А сега искам да поканя на сцената и моята дъщеря Ивана. Защо девойка толкова сината жена? Дали любов те мачи, любов неверна? Защо всекогаш на вечер толкова тъгуваш? Защо погледът каже твой, Бога ми дарува? Ти, ти убава девойко, ти, ти убава рака дай. За любовта неверна ти не тъгувай. Ти, ти убава девойко, ти, ти убава рака дай. За любовта неверна ти не тъгувай. Акцент в втория концерт спектакъл категория изпълнителско изкуство. Глоза и в програмата Иван Дяков и неговото прекрасно продължение Ивана Дякова. Греете пред нашата камера. Радвам се, че ви виждам. Няколко думи от вас към организаторите на тази годишното издание на Пирин Фолк, вашите почитатели и всички хора, които ви гледаха от малките екрани от цяла България. Първо към дамата предлагам аз. Аз искам да им пожелая на организаторите да продължават да запазват Пирин Фолк такъв какъвто е, да запазват българското, традициите през поколенията. Много се радвам, че вече има и детски Пирин Фолк, където наистина и младите таланти могат да се изявят и да покажат на какво са способни. А на всички зрители искам да пожелая много здраве, бъдете весели, засмени и от Бог благословени. От мен Ивана Дякова. Господин Дяков, към вас. Ивана каза много неща. Аз искам да благодаря на организаторите, на Ненчо и Виктор Касамови, за това, че толкова години поддържат огъня на българския фолклор. Сандански е столицата на българския фолклор, защото положението е в младите, както е за тя. Нека да има, да ги зареждаме, да ги мотивираме младите изпълнители, защото в тях е бъдещето, а една държава без култура за мен не е държава. Така че нека да има повече и повече изпълнители, за да може да пребъдем. Кога ме мама родила, баща ми е загубила, затвой си искам да и да, клета си майка да вида, клета си майка да вида, да я целу напрегърна. Благодарим ви, скъпи приятели!